Ананиев, слушам те. Разпространяването е предимно през кластери, през населени места или производствени предприятия, в които има увеличение на броя на заразените. От тях нараства и броя на хората, които остават и постъпват в болници. Това означава, че ние трябва да подсилим капацитета на структуроопределящите болници. Като казвам капацитета, това означава легла, персонал, съответните защитни предпазни средства, за да можем да поемем евентуално вълна от по-значително увеличение на болните. Това е политика, която ще проведем в следващите няколко дена, като освен структуроопределящите болници в столицата, ще засилиме капацитета и на областните болници, които поемат основно пациенти в провинцията. Като най-голяма болница ВМА? Вкладвам, че капацитета на ВМА в момента е изпълнен на 100% за ети болни, включително и в буферното отделение, което е за болни, които все още не са с ясна диагноза, но е силно подозрителна за COVID-19. Правят им си изследвания и те изчакват там, докато се установи дали има заболяване. Тоест, през изминалите денонощия повече от 100 човека минават за амбулаторни прегледи с съответните съмнения, които се тестуват, което показва, че наистина оправдава думите на министър Ананиев, че има засилване на заболеваемост. Наблюдаваме известна фамилност на заболяването, защото цели семейства напоследък доказваме заразени с COVID-19. Много компании, които са провели тържества, откриваме поне по 7-8 човека заразени. Което отново показва, че самодисциплината е много важен фактор, изпазването на отстоянието и да избегнем рисковото поведение самите ние. Напълно съм съгласен с министър Ананиев, че трябва да се укрепят структуроопределящите болници, а всички останали болници да се поддържат в готовност, защото само това е ключа към решаването на актуалните проблеми, при положение, че няма воля и желание и в населението за налагане на по-твърди мерки. Това е една така приемлив отговор на ситуацията и напълно подкрепям министър Ананиев. Мога да кажа, че последните две седмици увеличаването на брой случаи, това са във връзка с дълбокото изследване на клъстърно разпространение в различни области на страната. В области, където благодарение събиране на много хора, обикновено на тържества, религиозни или други, имаме такива взривове. Три неща трябва да пазиме в страната. Възрастните хора, хората с хронични заболявания и хората с кръвни и ракови заболявания. Това са рисковите групи. Младите, здравите, децата много лесно или не боледуват, или прекарват заболяването много лесно. Презапасете се с облекла лекарите, които бяха твърдо убедени, че в летните месеци вируса ще умре, той не умира, а продължава да умират хора и да се заразяват хора. В тази ситуация, както и професор Мутафчийски каза, усилваме болниците и продължаваме контрола върху мерките. Много хора оздравяват, виждате, по 70-80 на ден оздравяват, но и по 1-2-4 имаме починали. А тези във всички случаи са били в болничните заведения, където са полагани огромни грижи за тях. Така че това от мен е.